Знаете ли, когато за първи път чух за регистрацията в компания Aquasource, тя струваше 70 лева. По това време, ако не се лъжа, и бях останала, именно тогава, бях останала без работа, а детето ми беше постоянно болно и непрекъснато на лекарства. Постоянно бяхме пред кабинетите, пред аптеките. Това беше най-силното ми защо да направя тази регистрация. Исках да мога да купувам продуктите сама, дори само по един, но с отстъпка. Първоначалният ми план беше много прост и на действие, и като цяло. Да опитам просто. И ако мога да разказвам на други за продуктите, за да получавам малка търговска отстъпка и продукти безплатно. Тази отстъпка я използвах за закупуването дори на един продукт само за дъщеря ми. Когато обаче видях действието на продуктите, въодушевлението ми стана толкова голямо, че вече бях сигурна. Исках всички около мен да разберат за тях. Бях мотивирана и щастлива, че има нещо, което може да даде реална промяна. Не само за мен, а и за други хора, които имат нужда от нея. Разбира се, всеки сам решава за себе си. Регистрацията не задължава никого да върви по моя път. Можете просто да ползвате продуктите с отстъпка и да се радвате на ефекта им. За мен това беше повече от регистрация. Това беше решение да поема грижата в свои ръце и да дам на детето си шанс за по-здраво и по-свободно детство. Ако желаете повече информация и как можете и ви да се възползвате от регистрация, просто ме потърсете.